Кога добриш през 5? Като започваш от 179, кои числа ще изброиш? Нека отговорим. Нека започнем с 179 и нека броим през 5. На колко е равно 179 плюс 5? 179. Един начин да мисля за това е 179 плюс 5 е също като 179 плюс 1 плюс 4. И прибавих 1, за да стигна до 180. Тази част тук е равна на 180. Значи това ще бъде същото като 180 плюс 4, което е равно на 184. Сега да продължим. Започваме от 179, след което стигаме до 184. После, ако искаме да прибавим 5 към него, 184 плюс 5, прибавяме 5 в реда на единиците, получаваме 189. Ако отново прибавим 5, ще направим същото, което правихме тук. 189 плюс 5. Това е същото като 189 плюс 1 плюс 4. 189 плюс 1 е 190, плюс 4 е 194. Значи това ще бъде 194. И ако после прибавиш 5, ще получиш 199. Просто прибавих 5 към това 4 тук, в реда на единиците. Ако сега отново прибавиш 5, ще имаме 199 плюс 5, което е същото като 199 плюс 1 плюс 4. 199 плюс 1 е 200, плюс 4 е 204. Нека проверим кои от тези числа намерихме до тук. Срещнахме 184. Виждаме 189. 186 го няма. Срещнахме 194. Срещнахме 199. Срещнахме и 204. Готови сме.